Искате ли да видите Истанбул, покрит с килим от милион цветни лалета и то без уморителните нощни преходи? Сега е моментът да планирате своята пролетна почивка. С GP Travel тръгваме на пътешествие за сетивата. Започваме с малката Венеция в Истанбул, аутлет Viaport Венеция, където ще пазаруваме и ще се разходим с гондола по каналите, точно като в Италия. Кулминацията на април е фестивалът на лалетата. Ще посетим парк Емирган, където милиони цветове създават невероятни фигури. А след това отплаваме към спокойствието на Принцовите острови. Там, където колите са забранени, а времето е спряло сред красиви викториански вили. Програмата ни е пълна с емоции. Разходка с корабче по Босфора, посещение на Желязната църква Свети Стефан и магичното шоу на пеещите фонтани в Water Garden. Няма да пропуснем и синята джамия. Изберете своята дата през април – 2, 10, 16 или 23. Възползвайте се от промоционалната ни цена от 205 евро. Тя включва 3 нощувки с закуски, комфортен транспорт, застраховка, гранични и магистрални такси, екскурзоводско обслужване, бонуси като посещението на островите и парка Емирган. Истанбул през пролетта е просто незабравим. Резервирайте сега на gptravel.bg.